Иво, това добре ли е да го има в храната? Прясно пили 40%? Зависи кога точно е деклариран този процент. Дали е преди или след обработката. Ако е след, може да намалее, защото прясното месо съдържа вода. Животински субпродукти? Не, защото не пише какви точно. Колкото по-конкретно е описано месото, толкова по-добре. Птича мазнина? Обикновенно не. Добре е да има доста по-ясно описание на происхода й. Царевица? Зависи. Не е вредна сама по себе си, но е проблем, ако например е на първо място, т.е. е най-много. Таурин в котешка храна? О да, котките не могат да си набавят достатъчно таурин сами и понеже той е жизненно важен за сърцето, зрението и общото им здраве, трябва да го има. Омега-3? Да, особено когато идва от рибено масло или морски източници, защото тогава съдържа ценни масни киселини. Коментарите напишете за коя съставка да говорим в следващото видео.